Здравейте, направих се днеска, неделя, 25 август 2024. Баница с сирене, яйца и кисело мляко. През два листа слагах от сместа и по-малко олио. Не обичам баницата да ми е много блажна. Нарязах я, като я наредих и сложих да се пече. Тепърво предстои да я дегустираме. Изгладнели сме и двамата със сина ми. Аз понеже ядах зеле, а зелето много бързо ти се докарва да огладняваш. Аз взех го, за да използвам листата ми за подучите ми крака. Листата му. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!